това, което е факт на европейско ниво, е, че те одобриха политическото споразумение. Тоест, текста е, кой как се е изказал, окей, обаче текста е вече написан ясно. От тук насетне, как ще интерпретираме евентуално изказването по европейския текст в наши условия, тук в национално, е друг въпрос и то предстои да се направи като дебат вътре в нашата държава. И за това, според мен, вместо да гадаеме, е редно директно да се направи един дебат, в него да си каже министерство, какво е искал точно да каже, против или за или какво. И тогава вече всичко да е ясно и изчистено. Беше категорично взето решение, подкрепено и от съвета на министрите, да бъде преразпределителното плащане за малките и средни фермери категорично 10% от бюджета на директните плащания от всяка година. Или за България приблизително към 800 милиона евро ще имаме в следващия програмен период. И оттам вадим 10%. Те са изцяло за преразпределителното.